кажи дали ме чуваш. Аз после трябва да си сваля само слушалките, с които в момента си говоря с теб по телефона. Чуваш ли ме сега? На мен ми излиза, че звука е окей. Чува се. Добре. Да, тази, на която е презентацията в момента, на нея ще бъде. Мисля, OBS-а няма да се показва. Ако... Да, виждаме, затова ти казвам, че е окей. Да, ще сложа на презент мод сега. Това е едно от нещата, сега ти ги пускам и като линкове, можеш след това да ги сложиш на... Допълнително изпращам ти ги сега, можеш да ги сложиш на след това на линка на семинара, да, който иска. Добре, окей. Пак, колко време имаме? 1 час и после или час и 15 и 15 минути за въпроси или как да го разпределим? Добре, окей. Така се разбираме. Добре, окей. Добре, аз сега ще спра просто видео капчера и дисплей капчера и ще го пусна в 7. Ще си спрем микрофона сега и в 7 ги пускам.
Здравейте, официално е 7 часа. Не знам дали някой ме чува, но ще е добре. Може би да проверим дали имаме някой в момента на стрима или да изчакаме още няколко минути преди да започнем. Ще се радвам, ако поне един от вас. Супер. Чуваме се. Идеално. Много добре. Добре, ще дам още 10-15 секунди преди да започнем. Междувременно, преди да се представя, може да се включите в слайдо с код Google. Добре. Първо да се представя, името ми е Слав, аз съм директор бизнес развитие в една агенция, която се казва Adsbox. Базирани сме в София, занимаваме се с дигитален маркетинг от 10 плюс години, основно с Google Ads, но в последните години с други части на перформанс маркетинга в Facebook и Instagram, наскоро в TikTok, правим някакво органично съдържание, правим имейл също така и така нататък. Конкретно аз се занимавам с стратегии в Google Ads и подготовка за в общи линии одити и подготовка на акаунти от стратегическа гледна точка, както и имплементации. Също така разглеждане съответно на нови възможности за оптимизация на акаунтите и така нататък и така нататък. Днешната тема, както може би всички сте наясно, ако сте забелязали всъщност за какво се записвате, са тенденциите в Google Shopping или Performance Max, стратегии и автоматизация. Като това е доста обширна тема, всъщност си припомних аз, когато започнах да правя презентацията за, за този семинар, затова по-скоро бих искал да попитам хората, които в момента са онлайн. Първо и основно, на базата на това, че Google Shopping няма в България, колко от вас са запознати с Google Shopping и са работили върху Google Shopping кампании? Може да отговорите в слайдо, ако имаме повече позитивни отговори, би било супер. Ако не, просто ще започна малко по отрано, така да се каже, презентацията с гледна точка на това, че ще започнем с фундамента на Google Shopping. Има ли хора измежду присъстващите, които са работили върху Google Shopping кампании или са запознати поне какво е Google Shopping? Едно-две дата или нета биха били полезни. Ще се радвам да ги получим. Защо задавам въпроса? Защото реално на базата на това или ще минем през презентацията както е, или ако ви е по-интересно, можем да минем към, директно към стратегиите и автоматизациите, които са доста, доста обемна част от това нещо и може би ще ви бъдат по-интересни. Затова всъщност питам. Ако имате някакво предпочитание, сега е момента да кажете, иначе си процедираме както е всъщност заложена презентацията. Добре, никой не изразява мнение. Добре, да започваме. В общи линии отново слайдо кода, ако някой не го е видял, е Google. Едно от нещата, които трябва да кажа преди да започнем тази презентация. Искрено ви се извинявам за някои глупови шеги, които могат да правят време на време. И генерално също така аз съм Google скептик. Не ме кефи Google. От гледна точка на начина по който си движат бизнеса в посока тотална и абсолютна автоматизация и премахване на хора, които се занимават с дигитален маркетинг. Това има тенденция от много години насам, последно време е все по-обострена и по-обострена и върви, разбира се, натам, на където върви и целият свят, всичките тези неща да бъдат абсолютно автоматизирани от AI. Все още това не е, не е напълно така. И ще видим всъщност докъде, въпреки ограниченията, които ни налагат в Google Shopping, можем да оптимизираме всъщност кампаниите си. Добре, ще започнем с едно интро за Google Shopping и за някои основни неща и разлики между
Не сме запознати, да, не, окей, малко, има делей малко на слайдо. Супер, да, само теория. Окей, значи продължаваме си с интрото. Той ще се запознае малко с Google Shopping, доста базово, и след това ще навлезем супер практически в... буквално ще ви покажа някакво лайв акаунта, върху които в момента работим, за да видите как всъщност се случват нещата. Ще създадем някоя кампания заедно, ще направим някаква оптимизация заедно и така нататък. И така нататък. Същото за Performance Max. Ще направим в общи линии, за да видите горе-долу как се случват нещата. Надявам се днеска да не си правят абсолютно всичките колеги Black Friday кампаниите, за да не ни забива Google Ads, въпреки че то не зависи само от това. И след това ще минем към скриптовете. Колегата от SoftUni в сайта на семинара ще качи презентацията и един от файловете, които ще ви покажа сега, в който има супер много полезни линкове и разни други глупости, през които ще минаваме. Така, основни отправни точки, които трябва да отбележим. Сега, Google Shopping, разбира се, не очаквам супер голяма част от вас да са запознати с него, ако до този момент, нали, са се интересували от Google реклама само за българския пазар. И не са реално гледали какво има като опции на другите пазари. Тук съм ви оставил един линк в презентацията. Google Shopping, в кои държави всъщност е наличен в момента като опция. Разбира се, България кучета я ялива от тази гледна точка. Ние не сме в този списък. Google Shopping нямаме. Google Shopping в общи линии е един от най-добрите методи за онлайн продажба на стоки. В общи линии това е search резултат, който обаче показва конкретен продукт, заедно с неговата цена и снимка на конкретния продукт. Тук сме сложили едно примерче, след малко в някои от лайв акаунтите ще го видим директно как изглежда това нещо в Google Shopping. Може да си направите един VPN search, между другото, дали ще е от UK, дали ще е от US. Да напишете нещо, примерно Nike Air Jordan 1, Red, и да видите как излиза Google Shopping. Това е за e-commerce акаунтите, които оперират в Google платформата. Най-успешният канал със сигурност, канал с най-висок ROAS, разбира се, ако е настроен както трябва, и канала генерално с най-голям потенциал. Причината за това той да има най-голям потенциал, първо със сигурност доста по-висок click-through rate, доста по-висок click-through rate, основно поради факта, че имаме конкретната цена, евентуално имаме брой ревюта, както виждате може да има примерно 5-star reviews на селера или на конкретния продукт, имаме също така от кой бранд е, дали точно описание на продукта, цена и негова снимка, разбира се. Тоест, ако някой търси, да речем, Nike Air Jordan 1 червени, и му излезе точно Nike Air Jordan 1 червени, е много по-вероятно, като го види това нещо визуализирано, всъщност да кликне на резултата, отколкото да чете текста, който казва Nike Air Jordan 1 Red или каквото ще да било в search резултата. Разбира се, по-добрите агенции правят така, че да доминират search резултата с или search страницата с search резултат и с Google Shopping резултат, но е много по-вероятно, много по-висок click-through rate би имал през Google Shopping. Разбира се, това е на базата на елементарна психология, визуалното със сигурност си приблича. Като другото нещо, което е много интересно, е, че Google Shopping, за разлика от search резултатите, има по-ниско CPC. Просто цената на клик в Google Shopping е значително по-ниска. Много рядко се случва за един и същи search term в Google Shopping да има по-високо CPC, отколкото имаме в Google Search, т.е. в search резултатите. Така че това е в общи линии Google Shopping, не е налично в България, но ако искате да се развивате като performance marketing експерти в Google Ads, конкретно това е един от основните канали, върху които трябва да се фокусирате знанията. И един от наистина по-пипкавите. Разбира се, той е претърпял страшно голяма метаморфоза, откакто аз започнах да се занимавам с Google реклама. Доста повече ръчни настройки имаше, разбира се, но след малко ще навлезем и в тези разлики, реално един бърз таймлайн на развитието на шопинга. Отново, тук на този слайд може да видите един линк от Bitnamic, за да видите последните държави, в които е всъщност Available Shopping. Това са основните държави в
в Европа и UK, които вече са извън. Приложимо ли е за lead gen бизнеси? Добър въпрос. Може би ще отговорим на него. Значи ще имаме една Q&A сесия, която ще бъде към края на презентацията, тъй като имаме много през което да минем. Lead gen бизнеси трябва да има нещо, което да вкарате като продукт в така наречения merchant center. Тоест, трябва да имате нещо, което да предлагате и то да може да се закупи директно на сайта ви, за да може да е приложимо, да речем, за lead gen. Но това е добра опция. Да речем, вие сте сложно за изпълнение и това са по-скоро хибридни бизнеси. Да речем, вие предлагате... могат да бъдат различни видове за страховки. Въпреки, че тогава доста по-различен тип стратегия аз лично бих използвал, но може да тествате, да предлагате книга, която да бъде за най-добрите застраховки за експати в Германия, да речем, или нещо такова, или брошура, която хората директно да могат да закупят на сайта ви. Тогава стига да си създадете, разбира се, стига да имате физически продукт, който да може да изпратите на някого, това е всъщност едно от основните неща, може да се използва, но доста е сложно всъщност и не би било стратегия, която аз често казано бих използвал за lead gen бизнеси. Интересни подходи съм виждал, но пак зависи от това дали изпращате някой физически продукт или не. В крайна сметка те си плащат за това да получат физически продукт. Той също така от време на време може да бъде и брошура онлайн. В някои държави го има това позволено всъщност или може да бъде да се завърти през системата. Така че, но може да навлезем в малко повече подробности към края на сесията. Опциите за шопинг са две. Така наречен шопинг стандардът или стандартен шопинг, което в общи линии представлява ръчна кампания, ръчни настройки. На нея все още има така наречената бидинг стратегия Manual CPC, която е сами да си селектираме колко искаме да плащаме за всеки един клик на даден продукт. И разбира се, имаме панацеята на Google, която е кампанията, която прави всичко, ама не баш, Performance Max. Performance Max в общи линии е кампания, която беше апгрейдната и апгрейдна няколко други кампании и ги събрава в себе си. Първата кампания, която събрава в себе си, беше Smart Shopping. Всички Smart Shopping кампании се превърнаха в Performance Max кампании. След това Performance Max, разбира се, добави към себе си динамичен дисплей ремаркетинг, добави към себе си search резултати. Сега вече не знам дали сте забелязали, но ще ви го покажа. DSA опциите или Dynamic Search Ads опциите също влизат в Performance Max. Въобще, ако питате Google, може да ползвате Performance Max за само Performance Max в един акаунт, но това не е точно така и зависи от много и различни неща. Каква е разликата между двете? След малко ще си поговорим за това. И ето ги и всъщност основните разлики между стандартния шопинг и Performance Max. Стандартният шопинг ще визуализира резултати единствено и само като Search Shopping резултати. Тоест, ето тези резултати тук с снимката, цената и тайтъла на продукта. Сега, това нещо, разбира се, то е базирано на Search, т.е. Intent Base. Някой трябва конкретно да напише нещо, за което вашия продукт може да се появи. Не мисля, че ще имаме възможност да минем през абсолютно всички опции, които един шопинг фид, на база на който се изгражда целият шопинг, има, но може пък да имаме едни 5 минути, които да отделим на това, за да ви разясня основните. Може би ще го направим накрая на тази интросекция. Ако има желаещи, може да кажете сега. Разликата между стандартния шопинг и каналите, отново, стандартния шопинг е само единствено и само шопинг. Докато Performance Max, пак както споменахме, реално може да бутнете през Performance Max или да настроите шопинг канал, Smart Shopping и Performance Max. След малко ще уточним каква е разликата между Smart Shopping и Performance Max. Smart Shopping не съществува вече. Генерално няма такава опция. Smart Shopping беше просто Performance Max, нали, една стъпка към Performance Max. Smart Shopping включваше в себе си единствено и само
шопинг и динамичен ремаркетинг, от време на време евентуално някой сърч резултат. Това включваше Smart Shopping, Performance Max включва доста други канали, включително Google Discover, YouTube, Gmail реклами и така нататък. Та, ето, отговорихме си, пак шопинга, само шопинг, Performance Max, в общи линии блъска навсякъде. Gmail, YouTube, Display, Shopping, Search, където се сетите, се има Performance Max. Разликата също така, основна разлика в между стандартния шопинг и Performance Max са бидинг стратегиите. Пак, основната Performance Max разчита на Smart Bidding. Smart Bidding е базиран, разбира се, на Smart Bidding стратегиите на Google, които са Maximize Conversions, Maximize Conversions с Target CPA, т.е. да зададете колко искате да плащате за конверсия, Maximize Conversion Value и Maximize Conversion Value с Target Return on Ad Spend. За тези, които не знаят, Maximize Conversions е да увеличим за бюджета, който сме задали на кампанията, максимално много броя на конверсиите. Maximize Conversions Value with a Target CPA е за този бюджет, който сме задали, да получим конверсии, които да имат горе-долу цена на поръчка, да речем, от зададената. Maximize Conversion Value е това да имаме възможно най-много приходи за бюджета, който сме задали на, на кампанията. Maximize Conversion Value with a Target ROAS, това е когато сме задали процент възвръщаемост на самата кампания, т.е. 300% или 500% възвръщаемост за бюджет, което значи за всеки похарчен долар, да речем, да изкарваме 3 или да изкарваме 5. В общи линии това е. Стандартният шопинг, готиното е, че все още има така нареченото manual CPC, т.е. сами да изберем точно колко искаме да ни струва клика. Разликата до голяма степен е и в сетъпа на тези неща. Ще покажем разликата, това ще го визуализираме след малко на два отделни акаунта. Информацията също така, до която може да достигнете, е една от основните разлики между тези два типа кампании. Стандартният шопинг все още, не се знае до кога, ще ви дава информация за това точно на какви search query-та или search term се показвате и кое от тях, каква стойност всъщност има за успеваемостта на кампанията. Това ще го покажем след малко също. Performance Max, за да достигнете до подобен тип данни, които няма да бъдат особено верни, ще трябва да направите много отделни стъпки, като имплементиране на скриптове и така нататък и така нататък. Докато стандартният шопинг все още има тази информация. Затова и стратегиите на двете са различни. Следователно, сегментацията на стандартния шопинг и Performance Max шопинга просто е различна. Така, продължаваме на там към шопинг всъщност. Имаме ли нещо друго, което да споменем тук? Продължаваме към шопинга. Така, сегментация при стартиране и шопинга. Сега, тук вече навлизаме малко в по-задълбочени детайли, но може би ще ви покажа как изглежда един Google Shopping Feed. Google Shopping Feed принципно е, просто си го представете като база данни. Той може да бъде направен по всякакъв начин, но в общи линии той може да бъде, да речем, или XML Feed. И ето, това е една платформа, която използваме, казва се Chanable. В нея може да си оптимизирате шопинг фидовете. Шопинг фидовете са основата за шопинг. Тоест, ако шопинг фида ви не е окей, просто не може да ръмвате, шопинг. Това е. Или дори да можете, дори да е що годо окей фида ви, ще имате доста ниски резултати. Давам сега пример с, да речем, един XML. В общи линии XML-а е просто база данни, която изглежда като едно голямо доста просто кодове, които имате, както виждате, най-различни в общи линии информации за отделните продукти. Сега, сетъпа на отделните на фидовете и как всъщност става сетъпа, може наистина да стане по най-различни начини, като основният начин, по който се качват нещата в дава адекватна представа дали ви е достатъчно добър шопинг фида. В общи линии през Merchant Center, но няма да имаме време за това, се настройва
се настройва Shopping Feed-а, откъдето всъщност ще ви идва информацията за продуктите. Сега, ако мога да ви покажа горе-долу как ще изглежда структурирана информация за Shopping Feed, тя би изглеждала по-скоро... Добре, да видим дали имаме някой добър пример с малко опции. Ето тук. Така. Това би ви било, нали, сегментираната информация от Shopping Feed би изглеждала по този начин. Тоест, тя би ви дала снимка на продукта, как се казва продукта, какъв е description на продукта, на къде трябва да води клика съответно и каква е цената. Това са основни неща. Разбира се, item ID и други неща. Доста голяма част от... има най-различни всъщност филдове, които може да... които са важни за Shopping Feed-а, но основната част от тях са следните. По-скоро да ги видим тук. Значи първо да започнем с тайтъла. Google Shopping взима няколко основни неща за оптимизацията или всъщност откъде той черпи информацията, защото може би това е интересно. Това не е, да речем, keyword, на който вие бидвате. Вие бидвате на продукта в общи линии. Тоест няма ключова дума конкретно, на която вие ще бидвате. Не сте задали ключови думи, на които да се показват вашите реклами, а сте задали продукти, на които да се показват. Така че Google взима информацията за това, за кое е релевантно да се покаже от няколко места. Едно от тях е така наречения title. Title е в общи линии как сте си наименували продукта. Сега, този фид, да речем, е нещо, което те първа ние трябва да оптимизираме, тъй като начинът, по който този, да речем, продукт е именуван, е чисто и просто именуван с името на самия продукт, което, ако то не е познато, просто не е окей. Сега, ако имате готин парфюм на Tom Ford, за който всички знаят, да речем Черна орхидея или Black Orchid, може и само така да си именувате продукта, и ако някой напише Black Orchid, в общи линии ще му се покаже Tom Ford Black Orchid. Другото нещо, което е доста важно, е така наречената Google Product Category или категорията, в която всъщност попада вашия продукт. За да разберете колко много категории има, може да отидете ето тук, това нещо ще ви го добавя в този шит с useful links. Това е така наречената таксономия. В общи линии Google категоризира абсолютно всичко на базата на това, що за тип продукт е. Тоест, може да видите, имаме хиляди различни категории, които са максимално специфични. И да речем с примера за Tom Ford. В общи линии това, което ние искаме да видим е ето. Искаме всичките ни парфюми, да речем, да стоят в категорията Health and Beauty, Personal Care, Cosmetics, Perfume and Cologne. Това е второто нещо, което Google ще гледа за това дали да се покаже за вашия резултат. Тоест Black Orchid, категоризираме го правило, това е парфюм. Супер! Също така може да имате, да речем, два продукта с едно и също наименование, които обаче един е парфюм, а пък другия е, не знам, балсам за коса или каквото ще да било, но са от същата серия. Това е нещото, по което ще се направи реално разликата. Също така, друго важно нещо, по което се взима, от което се взима информация, е така наречения description, който е в общи линии по-дълго описание на продуктите ви. И има едно нещо, без което в общи линии от тук насетне може би няма да бъде успешен Google Shopping-а, така наречения GTIN. GTIN се нарича още EIN, обаче го мислете като баркод. В крайна сметка то е точно това, баркода. Баркодът е уникален за абсолютно всеки един продукт, който съществува, и за да си регистрирате такъв баркод и да получите такъв баркод, трябва да дадете достатъчно информация на съответния регистър за това, що за продукт е това, какво му е съдържанието, колко е тежък, как се казва, коя е фирмата, която стои зад него и така нататък. И Google си има достъп до тази база данни, така че това нещо също е важно. И разбира се, изображението, колко добро ви е, и оттам насетне е всъщност колко добър ви е сайта, разбира се, също е важно от тази гледна точка. Та в общи линии на базата на тази информация се в Shopping Feed-а се билдват кампаниите. Без тези неща
не може да съществува. Без Shopping Feed няма как да пускате Google Shopping. Разбира се, всеки един девелопър на повечето e-commerce уебсайти би трябвало да може да ви създаде този XML файл или CSV файл, които са просто все едно като Google Sheets и го представете comma delimited най-прост файл и да може да го качите в Merchant Center. Елементарен начин за качване на фидове, ако някога ви се случи да трябва да го качвате, е просто нека само да видим. Ето, мога да ви покажа набързо. Селектирате в кои държави искате да таргетирате. Както виждате, България няма я. Но да речем, искаме да таргетираме. В случая този мисля, че беше в евро. Ще селектираме Германия. И ще селектираме лейбъл, да речем, DE за Germany или Deutschland. Това не е много задължително. В случая... езика, който искаме да селектираме, е максимално близък до Target Country. Free Listings са безплатни шопинг резултати. Те се появяват на така наречения шопинг тап, за който няма да имаме време да стигнем. Шопинг Ads са рекламите, за които си плащаме в общи линии. И сега виждате, тук да речем имаме основните начини, по които можем да качим фида, това е Google Sheet, т.е. буквално може да имате... повечето не искат да дадат информация за продуктите си. Ами не е така. Всъщност готиното на цялата работа е, че всъщност виждайки информацията за продуктите, вие трябва да знаете всеки един от тях какъв марш има, доколко може да си позволите да харчите за него и така нататък. Тук е малко по-пипкавата работа, затова е готино като цяло. В общи линии Google Sheets може да видите, да аплоднете Google Sheets, Schedule Fetch е тогава, когато ви идва от уебсайта. В случая това е XML feed, който идва директно от уебсайта, може да го аплодвате ръчно или през API, да речем Shopify, да речем си има API, WooCommerce си има API, BigCommerce си има API, които директно се конектват към Google Merchant Center, но ние сега ще направим един schedule тест. Schedule тоест upload през определената локация на сайта. Оставяме го тук, файл URL-а. Можем да се апдейтваме задължително на дневна база, тъй като може да има промяна в реално в цената на продукта или в това дали той е наличен и така нататък. Нямаме юзернейм и парола на това нещо. Я да видим, може би нямаме HTTPS в началото. Това ще да е така. Само секунда, за да копирам правилния линк. И сега реално сме си създали Shopping Feed. Сега това нещо, разбира се, Google не е от най-бързите, за да мога да ви покажа в общи линии как изглежда тук, но ако гледаме, да речем, в самия Merchant Center, ето така биха излизали самите продукти в Merchant Center, като може да влезете във всеки един от тях и да разгледате за какво аджеба става въпрос, какви кликове и така нататък, каква информация имаме за продукта и т.н. В общи линии, доста набързо за Google Shopping Feed, най-вероятно може цял семинар да се направи само за Google Shopping Feed и за оптимизацията. Но от основните неща, които трябва да имаме предвид за Google Shopping Feed е, че пак това, което трябва да се каже, тук сме го сложили като протип, Shopping feed-а до голяма степен в момента ви зависи успеваемостта на кампаниите. Ако имате low quality shopping feed, най-вероятно и успеваемостта на кампаниите ще бъде доста по-ниска. Това е като да имате low quality на рекламите в общи линии. То е, най-вероятно ще имате по-скъпа цена на клик, по-висока цена на клик, отколкото ще имат вашите конкуренти, ако те са си оптимизирали shopping feed-а. Колкото повече информация дадете на Google за вашите продукти, толкова по-ниска ще ви бъде цената на клик, толкова по-предни позиции ще имате в самите шопинг резултати, така че оптимизирайте си шопинг фидовете. Сега, въпросът от тук на седне е какво избираме, за да пускаме шопинг резултати. Най-лесното нещо, всъщност няма лесно или не, и двете са супер лесни, да се сетне стандартен шопинг или Performance Max.
И двете се сетват генерално доста лесно. Когато имате шопинг фид, който сте си конектнали към акаунта. Това за сега няма да ви показваме, директно ще минем към създаването на, на кампании. Но въпросът за това с какъв тип кампания ще стартирате, до голяма степен те са няколко въпросите. Първо, колко продукта имате? Ако имате 5 продукта, Performance Max най-вероятно не е най-добрият избор, тъй като Performance Max, не трябва да забравяме, се базира на алгоритъм, който разчита на данни. Колкото повече данни имате, толкова по-добре би се представил алгоритъма на Performance Max и по-добре би се представила кампанията. Обаче, колкото по-малко продукти имате, съответно толкова по-малко данни е възможно да имате. Ако имате много продукти, може би Performance Max би била опция за стартиране. Ако имате малко продукти, по-скоро стартирайте със стандартен шопинг, тъй като там може да контролирате доста повече неща в началото. Та стартирането със стандартен шопинг доста по, доста по-лесно, когато имате малко продукти. Също така, ако предлагате продукти, които са строго специфични за вашия бранд, т.е. не сте ритейлър, който предлага Tom Ford или Nike Air Jordan Key или каквото ще да било, за което хората знаят, което е друг бранд, който си се грижи за бранд awareness, може би е по-добре да стартирате със стандартен шопинг, вместо да се опитвате да пушвате Performance Max. Защо? Защото Google няма да знае задължително къде да ви, къде да ви сложи, ако не ви оптимизиран също така и шопинг фида. Но може би по-добре да стартирате с стандартен шопинг. Бюджета е другото нещо. Ако имате, ако имате 50 лева на месец, или 100 лева, или 200 лева, или 500 лева, по-добре стартирайте с стандартен шопинг. Причината за това отново се корени в това, че Performance Max се базира на данни. Ако нямате данни, Performance Max няма да сработи за вас. Чисто и просто. Трябва ви минимума, който казват от Google, който е доста занижен, е 30 конверсии последните 30 дни. Повечето хора, които го работят това нещо, казват минимума е 100 конверсии за последните 30 дни или 100 поръчки за последните 30 дни. Това е генерално не на продукт, за да пускате Performance Max. Преди това си пускате стандартния шопинг. Тоест, ако нямате пари и нямате продукти, стандартния шопинг е по-добрата опция. Имаме малко повече контрол на това, на което се показваме. И сега има много начини, по които можем да сегментираме шопинг кампании в началото. Обаче най-елементарният начин, една от най-добрите стратегии, която съществува от дълги години, всъщност е така наречения query sculpting. Малко повече за нея може да видите ето тук в този линк, който е под Useful Links I. Тук има доста дълга статия за query sculpting. Този sheet пак той ще ви бъде ще бъде всъщност качен след това в семинара. Има доста, ще минем може би през него, за да ви покажа някои интересни неща, които могат да ви бъдат интересни. Та, нека да направим една шопинг кампания, за да видите горе-долу как става една кампания. Влизаме в акаунта, плюсчето, New Campaign. Тук може да селектирате Sales, може да селектирате и опцията да не, да нямате никакъв гол на кампанията. Аз предпочитам това нещо. Сега, опцията тук е да селектирате Shopping. Селектирате си Shopping и сега ще видите какво ще стане. Дефолт опцията на Google, разбира се, защото са турбоготини, винаги е Performance Max. Ние обаче не искаме Performance Max кампания, искаме стандартен шопинг кампания. Те ще ни кажат, това е много лошо, не го правете, моля ви се, тук ще, нещата ще се бъгнат много жестоко, ползвайте си Performance Max и ще им кажем, бате, по-добре не дей. Причината за това е, че има много определени случаи, в които си ни трябва стандартен шопинг, ще покрием някои от тях. Стартирането е един от тях. Стартирането просто си е по-добре да е на стандартен шопинг. Тук ще ви даде опцията да селектирате така наречения Merchant Center или ако имате повече от един, ще има drop-down меню, което да селектирате. Тук виждате на кои конверсии ще се отчита всъщност резултатите. Основната, която трябва да следите е purchase. Разбира се, или покупката на продукти. Цъкаме Continue. Чакаме Google да зареди. Това ще е тест
тест кампейн ще направим. И ето ги сега. Първо ще минем през няколко additional сеттинги. Можем да направим филтър на инвенторията. Да се показваме на абсолютно всички продукти, което разбира се според Google е recommended. Това може да го оставите и така. Няма никакъв проблем, защото след това може да направим сегментация също. Или да филтрираме само определени продукти, дали ще е по категория, дали ще е по бранд. Принципно винаги си го оставайте по този начин, защото сегментацията може да я направите и след това. Обаче, ако го селектирате от тук през инвентори филтъра, след това няма да може да правите промени на сегментацията в самата кампания. Така че си го оставяме тук по този начин. Local products, това значи ако имате фидове за наличност на продукти по физическите ви магазини. Да речем, имате магазин в Paradise, имате магазини в Сердика, може да си, разбира се, в България няма как да стане, може да си качите така наречения local feed, за да видят хората, че тия продукти всъщност ги има в тия два магазина. Или пък го няма в Сердика, обаче го има в Paradise. Това е готино, много работа. Почти никой, нито един клиент, с който сме работили, който има физически магазини, го няма това нещо. Просто не съществува. Но доста готино за акаунтите, които го имат, имат много ритейл локации, по-добрите го правят. Campaign URL options, това са ви tracking опциите, дали искате да имате UTM параметри. Тоест, тук може да сложим някой базов UTM параметър и да знаем, че това е Google, примерно, source е Google, Medium е CPC, но в UTM параметри няма сега да навлизаме, това е съвсем друга тема. И минаваме към bidding стратегиите, ето ги, тези, които предлага стандартния шопинг в момента. Manual CPC, те бяха много повече, разбира се, едно време, сега са останали само 3. Manual CPC дори в момента е единствено и само Manual CPC, преди имаше Enhanced CPC, което евентуално би могло да ви качи автоматично цената на клик до около 20-25% над зададената, ако Google счете, че човека, който клика, е много вероятно да купи. Ама тая работа, дали е така, дали не, никой не знае точно. Та, опцията. Мисля, че се дисконектнахме. Някой може ли да потвърди дали сме конектнати или не? Дали можеш да потвърдиш дали сме конектнати или не? Само. Ами надявам се да сме конектнати, защото продължавам. Така, значи имаме съответно опцията, нали, за Maximize Clicks, която е максимално много кликове за вашия бюджет. Target ROAS, Target Return on Ad Spend. Да речем, всеки лев, ако зададем 300%, за всеки лев, който харчим, бихме искали да имаме 3 лева. Само че това е малко условно, дали Google ще успее да го connected сме. Окей, сега окей. Ако нещо много сте изпуснали, кажете кое много сме изпуснали. В момента сме на bidding стратегиите. Target ROAS не е препоръчително отново. Това, което използваме, е manual CPC. Сега тук все още има enhanced CPC. Имайте предвид за стандартния шопинг. Това ще бъде махнато до месец-два. Ето, starting in early October. Всъщност enhanced CPC оперира по абсолютно същия начин. Така че дали ще го изберете, дали не, е абсолютно все тая. Слагаме си един бюджет, да речем 50 лева. Сега тук Campaign Priority е нещо доста интересно и от него ви зависи сегментацията, нали, тази сегментация, този Query Sculpting, както се нарича този тип стратегия, за който ще поговорим след малко. Това са опциите Low, Medium и High. Search Network е в общи единственото място, на което ще ви се показва всъщност Shopping. Search Partners са всичките партньори и търсачки на Google. Мен не ме кефът, не съм виждал особено големи добри резултати на тях, но в зависимост от пазара може да ги тествате. В зависимост от пазара има някого, където се, някъде където се представят окей. По дефолт на абсолютно всички устройства ще се показвате. Сега това, което ще таргетираме да речем, в случая ще бъде Германия. Едно уточнение, тези опции тук за таргетинга. Това е хора, които са регулярно или са показали интерес за вашите таргетирани локации, само че това може да бъде някой от Зимбабве. Ние до Зимбабве не доставяме. Принципно може да селектирате тази опция, ако искате да ги ограничите, но най-добрата опция е да си сложите след това негативни локации на кампанията. Дори така да го оставите, пак ви препоръчвам, сложете си негативни локации всяка една държава извън тази, която искате да таргетирате. Start date, днес очевидно, end date, няма нужда в по-голяма част от случаите. И най-елементарното нещо, което, нали, сега правим най-бързата кампания, е да направим
кампания, която е за абсолютно всички продукти. И бида ни ще бъде, да речем, 25 стотинки. Може, ще видим това дали ще е достатъчно, след като пуснем кампанията, ако до 24 часа не видим кликове за съответната държава, значи може би бида ни е твърде нисък. Но 25 стотинки и 25 цента принципно е добър начален бид за всяка една кампания. След като го цъкнете това нещо, кампанията ви е вече готова. That's it. В смисъл, това е. Кампанията вече е сетъпната. Реално, ако не се обяснявахме много, тая кампания се сетва за 2 минути. Това е така наречения стандартен шопинг, ние му казваме low bid, ако сме задали супер ниско CPC. И такава кампаника може да си цъкнете на всеки един от вашите клиенти за около 3 минути. Ако те ви кажат, искам Google Shopping, вие им казвате, добре, дайте да видим фида как ви е, окей, конектвате го към акаунта, за 3 минути могат да имат кампания за Google Shopping. Въобще не е доста готино, от тук може да си променяте CPC-то. И сега, това е, имате, разбира се, ad група в самата кампания, ние сме кръстили All Products. Тук вече много зависи, това ви е така наречения, това ви е така наречената продуктова група. Или продуктите, които са активни в момента в кампанията. Ние в момента имаме всичко на всичко 8 активни продукта, понеже сме така сме настроили в момента нещата, но да речем има акаунти, като този, да речем, в който активните продукти са... имаме всъщност пуснати 28 000 продукта. В тази конкретно кампания, понеже супер много сме я сегментирали, имаме около 248. Но има акаунти с 5, има акаунти с 50 000, има и с много повече. В общи линии на този имаме тези продукти. Тези продукти сега могат да бъдат селектирани в зависимост от това, което сте подали към Shopping Feed като информация. По категория, това ви е Google продуктовата категория, по бранд, ако имате различни брандове, по item ID, това са различните item ID-те, които имате, condition, product type, channel. Най-интересни са ето тези неща, които си задавате сами. И за тях ще говорим, може би, след малко. Ако ни стигне времето, както вървим. Това е в общи линии сетъп. И сега, сетъпа, за който говорихме, така наречена Query Sculpting, има три кампании. Тези три кампании, първата кампания ще има опция за Low Intent, т.е. това е така наречената Low Intent кампания. Може би да ви го покажа, ще ви го покажа след малко, ще ви го визуализирам за какъв тип ключови думи ще показваме. Това са ключови думи, които имат ниска стойност. Да речем, ние искаме да се показваме на Tom Ford Black Core Hit 100 мл. И low intent ключова дума би била мъжки парфюми. Или готини мъжки парфюми. Това е нещо, това е така наречения low intent ключова дума. Тази кампания би имала high priority и много ниско CPC, да речем 20 стотинки. Щото тази ключова дума, на която може да се покажем реално, не е от най-добрите на света, за които може да се покажем. Mid intent ключовата дума е, да речем, Tom Ford парфюми. Малко по-добро. Или скъпи мъжки парфюми, Tom Ford или нещо подобно. Това е вече доста по-добра ключова дума. Тук може да имаме medium priority и средно CPC. Вместо 20 стотинки да речем да бъде 35. И high intent е, ако някой си търси конкретно Tom Ford Black Core Hit, супер. Това е точно това, на което не искаме да му се покажем. Tom Ford Black Core Hit парфюм, екстра. Low priority, високо CPC, 50 стотинки, 60, 70 лев, зависи от цената на продукта. Сега, ако продукта ви е, да речем, 500 лева и вие сте му ударили един марш от 200%, да речем, защото сте го взели за 150, екстра, може да си позволите и много да плащате на цена на клик, ако conversion rate на сайта ви е окей. Но всеки сам си преценя, както са казвали мъдреците. В общи линии базирате се на данни и оптимизирате на базата на това. Но това са трите кампании, които създавате на базата на наистина интента зад ключовата дума. Колко е висок той? Колко е близо до това, което продукта е? И това се контролира последния начин. Първият начин, разбира се, е чрез цената на клик, която задаваме. Втората е готиното на стандартния шопинг, което го няма в Performance Max, е, че може да си слагате негативи. Така както може да слагате негативи на Search кампании. И тук си слагаме негативи на кампания номер 1, изключваме бранда, изключваме Tom Ford, да речем в случая, изключваме продуктовия тип,
Продуктите тайп в случая по-скоро би било името на продукта, Black Orchid. Ако той има някакъв номер, да речем, има бор машини, които имат DW5N6, които много хора си го знаят, изключи него и някакви стандартни негативи също може да добавим тук. Това цялото нещо го слагаме като реални ключови думи, има които ще конвертират. След това, втората кампания, не изключваме бранда, оставяме си бранда, но изключваме, да речем, само Black Orchid и имената на продуктите. Както и някои стандартни негативи. И в третата кампания не изключваме нищо. Защото, пак, ако някой търси Tom Ford Black Orchid, не искаме точно за това, това да е кампанията, която реално да му пуснем. Това е най-елементарната в общи линии стратегия за стартиране, когато имате Google Shopping. Сетва се всичко на всичко, дори в зависимост от това колко, разбира се, продукта имате, доста бързо може да се сетне това нещо. На базата на Shopping Feed-а готиното е, че винаги може да вадите, да си свалите Shopping Feed-а като един голям екселски файл, да копирате всички брандове, да ги сложите като негативи, след това да копирате всички продуктови имена, да ги сложите като негативи. Доста лесна е цялата работа. Може да ви отнеме час да сетнете тая цялата стратегия, в зависимост от броя продукти. Може и малко повече, може и малко по-малко. В общи линии, доста добра стратегия за стартиране. Това е нещото горе-долу, визуализация на това, за което говорим. Ето сега, това е Men's Running Shoes, което в общи линии е доста генерална кампания и тя ще бъде, реално в нашия случай, кампания 1. Ще бъде Men's Running Shoes, да речем тук. И виждаме, че Men's Running Shoes супер генерална, с много ниско CPC, или всъщност, окей, CPC, има тук Return on Ad Spend или възвръщаемост 600%. Nike Free 5.0, виждаме супер по-високо, много повече конверсии, двоен Return on Ad Spend, двойна възвръщаемост, вместо $6 за долар, който сме похарчили $12 за долар. Това е кампания номер 3 в общи линии. Nike Running Shoes би била кампания номер 2, Buy Nike Men's Running Shoes също би била по-скоро кампания номер 2 от тези. Виждаме, че тук, да речем, за този конкретен пример са дали по-ниски резултати на кампания 2. Принципно се очаква, че кампания 1 би имала най-ниски резултати, кампания 2 би следвала и кампания 3 би имала най-добри резултати, но всичко това е пожелателно и е въпрос на тест. Много зависи от типа продукти, които имате. Като цяло, една от стратегиите, които е по-вероятно да сработи, ако си контролирате трафика между отделните кампании, окей. Така, стандартният шопинг, това е стандартният шопинг при стартиране, за който говорихме до сега. Има и стандартен шопинг на база данни. Тук вече си говорим, когато сме натрупали данни за перформанса на този шопинг, да ексклудна брандовете, го ги предлагаме. Окей, значи, бърз отговор, ние не ги ексклудваме от цялостната стратегия, ние ги ексклудваме само от една кампания. И това е защото в тая конкретна кампания искаме да контролираме трафика да бъде супер генерален. Тоест пак кампания, да речем, ние предлагаме следния продукт. Ние предлагаме Tom Ford Black Orchid 100 мл. Мъжки парфюм. И в кампания номер 1 изключваме всички ключови думи, свързани с бранда, с продукта, и така нататък, за да видим дали, но бидваме на тях с супер ниска цена на клик, за да видим дали някой от тях ще конвертират. Защото много често се случва, някои хора търсят men's парфюм или best men's парфюм или най-добрия мъжки парфюм, разбира се, кога няма да е в България, и след това вижда Black Orchid просто на цена, която им е готина, с много ревюта, да речем 127 5-star ревюта, влизат и си го купуват. И ако не сме платили много за това нещо, това е човек, който до този момент даже не е знаел за Tom Ford бранда, очевидно, но си е купил Tom Ford парфюм. Във втората и третата кампания, където ни е по-високо CPC-то, не ексклудваме бранда. Тоест, някой ако напише във втората кампания Tom Ford парфюм, се показваме. Там сме склонни да плащаме малко повече за цената на клик, защото самата ключова дума има много повече възможност да конвертира. Най-вероятно човек, който търси най-добрия мъжки парфюм, ще разгледа 15 000 неща преди да си купи нещо, много по-малко вероятно е да конвертира. Ако някой търси Tom Ford парфюм, много по-вероятно вече да конвертира, склонни сме да платим повече. Ако някой търси Tom Ford Black Orchid парфюм,
Супер! 100% бихме платили двойно, тройно, наколкото в кампания 1 и 2, за да го доведем до сайта си, да имаме по-добра позиция в шопинг, за да го доведем на сайта си и той да си го купи. Много по-вероятно. Ако някой пише buy Tom Ford Black Orchid Perfume или Tom Ford Black Orchid Perfume Price, също доста добри ключови думи, на които да се покажем в кампания 3. Но не изключваме брандовете, генерално от стратегията, правим го само от една конкретна кампания. Това е в общи линии, идеята е, да речем, сега ако имате бранд като ако Tom Ford си пускаше или не, това няма да бъде много адекватно, да речем, представете си бранд за костюми, който се казва, как бяха те български, Теодор, да речем. И Теодор не се интересуват от това, някой като напише Теодор, те да се появят на Google Shopping, да речем, защото хората вече знаят за техния бранд. Те обаче искат, ако някой напише супер готин вълнен костюм, аз нямам ли с готини тия костюми, те да се покажат с готините си вълнени костюми и някой, който до този момент не е пазарувал от Теодор, да каже, ей, това е готин продукт, аз ще си го купя. И вече тогава те в общи линии по този начин трупаме нови потребители. Докато тези, които ви знаят бранда, е по-вероятно да да са потребители, които отново си купуват от вас. Това са вече малко по-задълбочени, нали, подобни тип разсъждения. Тази стратегия като цяло е една от по-задълбочените, които може да ползвате като стартиране. Сега вече преминаваме към още по-задълбочената, която е на база данни. И тук нещата почват малко да си да са доста по-сложни, а ние да ни свършва времето и няма да стигне може би до Performance Max или до скриптове, но в общи линии тук вече, когато имате доста данни за продуктите си, може да започнете да сегментирате на базата на цената на продуктите си. Цената е свързана също така с маржа. Ако имате един продукт, който е 500 лева и имате на него бранд 30, т.е. марж 30%, т.е. изкарвате 150 лева, това е, може да си позволите да харчите в шопинг много повече, отколкото ако продуктът е 30 лева и имате 30% марж на него. Защото тогава изкарвате 9 лева, не 150 лева. Така че цената и маржа са много важни за генерално това колко може да си позволите да харчите в Google Shopping, за да ви е успешна рекламата. Така че тук сегментацията горе-долу следва същата идея. Ако имате нещо, което е high price, в случая трябва да имате предвид, че не значи висока цена на продукта, а значи висока цена в сравнение с вашите конкуренти. И това ще го видим след малко в един от скриптовете. High price и low performance, т.е. тези, които генерално са имали много нисък перформанс през времето, следваме абсолютно същата структура като тук. High priority, много ниско CPC. Все пак искаме да се показваме за тях. Те имат по-висока цена от сходни продукти с конкурентите, имат много нисък перформанс, ние все още искаме да имаме някакъв трафик за тях. Ако сте на една и съща цена или exact price с конкурентите и имате, нали, среден перформанс, разбира се, може да е medium priority и средно CPC, средна цена на клик, и ако имате ниска цена, да речем някой за Tom Ford Black Orchid иска 250 лева, друг иска 200 лева и имате много добър перформанс на базата на това нещо, е хубаво да имате доста високо CPC за тези продукти, защото значи те просто ви се представят окей. Okay. Хубаво е също така да се добавят кампании за така наречените зомби продукти. Някои ги наричат зомби, някои ги наричат по друг начин. В маркетинга, колкото хора практикуват маркетинг, толкова теории, които са едни и същи, имат различни имена. Но ние ги наричаме зомби продукти. Това са продукти, които просто не ви се показват. Това се случва много често в акаунти, които имат хиляди продукти. Това, което Google прави, Google в крайна сметка е в тази цялата игра за пари. И като си пуснете шопинг кампанията, от тези 1000 продукти, 100-200 продукта почват да имат адски много кликове, по една или друга причина. И Google почва да ги фаворизира, защото знае, че от тях ще изкара пари. Те ще му донесат кликове, от които те ще изкарат кинти. И почва да забравя за продукти, които евентуално, ако се покажат и имат трафик, може пък да се окаже, че биха имали доста добър перформанс. Това са така наречените зомби продукти. Тук правим две кампании за зомби продукти, продукти, които не са се показвали или не са имали кликове. Едното е такива, които са под средната цена на конкуренцията,
там имаме low priority и високо CPC, и тези, които са на същата цена или на по-висока цена от конкуренцията, high priority и с по-ниско CPC. Идеята е да можем да ги бутнем и те да започнем да се показват, защото може да има така наречените слипъри, нали, пак ние така ги наричаме, може и по друг начин да ги наречете, слипъри, които в общи линии са спящи продукти, могат да бъдат топ-селери, но не са имали достатъчно трафик, не знаем дали това нещо всъщност ще сработи или не. Откъде ни идва тая информация? Сега, ако имате акаунт, който има супер много трафик, да речем това е един от тях, може да видите, може да влезете в репорти, да отидете на шопинг репорти, може да видите по абсолютно всяка една сегментация какво всъщност се случва. Тоест, нека сега да си дадем примерно шопинг репорти. Това винаги не е било окей. Може да разгледаме по item ID, конкретно за всичките. Това е уникалният номер на всеки един продукт, item ID. И може да видим, да речем, ето сега ще ги подредим по това кой колко е изхарчил за този месец. Този продукт, само този продукт е изхарчил 3177 паунда. Този ритейлър е в UK и има 17 конверсии. Това е много готино. Този репорт, без реално да видим колко всъщност ни е донесъл този продукт и без каква му е възвръщаемостта, няма никаква стойност. И ето сега виждаме, че този продукт е изхарчил 3177 паунда, донесъл е 15500. Възвръщаемостта му е близо 5. Или за всеки паунд похарчен имаме 5. Това значи, че ако маржа ни на нас е по-добър от 1/5 от цената на продукта, той ни изкарва пари. Това е опцията за high performance. А тук вече може да видите, в зависимост от това каква е, да речем, какъв е маржа, на който оперират вашите клиенти, те ще имат различен таргет за възвръщаемостта. Ако оперират на 20% марж, това значи, че възвръщаемостта им трябва да бъде минимум 500%, иначе са на загуба. Ако е повече от 20%, ако е 50%, това значи, че и 200%, да речем, за тях може да бъде, всичко над 200% би имало успеваемост. И ние можем да направим така, че да видим от тези всичките 26845 продукта, за които имаме данни, колко да се фокусираме, да речем, от тези, които носят най-голяма възвръщаемост. Само че гледаме, че тези, които носят най-голяма възвръщаемост, реално са, нямат много трафик и имат тук там по 1-2 поръчки. Тоест, важно е да се следи не само възвръщаемостта, но и възвръщаемостта на базата на ревенюто, което всеки един от продуктите или приходите от всеки един от продуктите, които доказват. Тоест, ето тези продукти, да речем тук, които са в това колко ревеню са донесли в последните 15 дни и имат жестоко по-висок от средния return on ad spend, средния не е 4,56, те имат двойно-тройно. И на това нещо виждаме доста добра опция да почнем още по-агресивно да ги бутаме напред, да видим дали те могат да ни донесат още приходи. В общи линии това е performance based. Сега, за да видим price benchmark-а, опцията е, и я да видим сега това как да ви покажа. Имате опцията преди да влезем в скриптове. Така. Във всеки един магазин вече имате опцията за под growth да видите колко price competitive са ви продуктите. И може да го видите това на база на всеки един от продуктите си, да речем. Имайте предвид, че това е само тогава, когато имате GTN и имате същите продукти с други сходни ритейлери. И Google няма да ви даде данни за абсолютно всеки един продукт, който имате. Това е от 28 000 продукта, тук имаме за 5 000. И може да видим, че този продукт, да речем, е 10% над средното за това колко го предлагат останалите магазини. Този е 4% под. Този е 1%, 7% над, 1% над, 8% под средната цена и така нататък. Тези данни може да си ги свалите директно от тук и да ги използвате, за да, примерно, да си направите кампания, която е само на продуктите, на които имате по-добра цена. Това е
готина опция, може да си ги свалите като Excel файл и да си изперете тези продукти. Обаче, и тук ще навлезем малко в скриптовете, имаме и така наречените скриптове. Скриптовете, за което трябваше да бъде по-голяма част от този семинар, обаче не знам дали ще имаме време, са всъщност автоматизации на това, което правите. Скриптовете в общи линии, основното нещо, което целят, е да ви визуализират данни по-добре или да правят промени вместо вас автоматично или и двете взети заедно, но скриптовете са в общи линии кодове, които се пишат на JavaScript, които автоматизират част от процеса. Също така готиното на скриптовете е, че те се свързват с Google API, в който има много повече данни, отколкото могат да се визуализират в Google платформата. И сега ще ви покажа, ще инсталираме с вас, или го има инсталиран, но ще ви го покажа след малко как се инсталира, така наречения Price Benchmark Comparison Script. Ето това представлява един скрипт, в общи линии код. Не е необходимо да го правите това сами, не е необходимо да знаете как става. Причините за това е, че има доста готини пичове в Google Ads Community-те, които го правят за вас. Този е от една компания, която се казва Flowboost. Конкретно девелопър е Arjan или Arjan, не съм 100% сигурен как се произнася името му. Това нещо, този пич, ето го тук. Ако искате да го следите в LinkedIn, препоръчвам ви, доста готини неща пуска. Той е създал този скрипт за Price Benchmark. Какво прави този скрипт за Price Benchmark? В общи линии, сега ще ви го покажа. Вадим и тия всичките данни автоматично всеки божи ден от Google. И това, което прави след това, мога да го използвам това нещо да си сегментирам шопинг кампаниите по един или друг начин, но ми дава и ето тази информация. И това е, показвам и да речем, за продуктите, за които ние имаме информация, които както виждате са към 5500, 1901 от тях са под средната цена. Т.е. под цената, на която го предлагат отделните конкуренти. И сега ние сме изхарчени на тези продукти 95900, имаме 2600 конверсии на тях. Средната цена за придобиване е около 36. Това би трябвало да бъде паунда, но в случая това е в евро. Имаме изкарани 528 000. Това е за последните... Я да видим как сме настроили само този скрипт. Последните 30 дни сме го направили това нещо. И този скрипт също така не казва каква не е възвръщаемостта на тях. Да речем 551%. И тук, ако знаем колко е маржа на клиента, 20, 30, 50, 100%, можем да кажем колко всъщност са изкарали също така от тези продукти. Можем да видим, че продуктите, които са на една и съща цена с конкурентите, имат сходно представяне, въпреки че е доста по-нисък профит. И продуктите, за които реално са ни по-скъпи, сме изхарчили доста, 56 000. И реално при този маржин, ако това не беше маржина, са ни на загуба. В общи линии, лоша работа. Като цяло. И по-скоро не бихме искали да се показваме на продукти, на които цената ни е по-висока, отколкото средното за конкуренти. Така че това е нещо, което може да използвате ето тук, за Price Benchmark Data. Дали ще бъде през Merchant Center, дали ще бъде през този скрипт, който след малко ще видим как се инсталира. Exact Price, пак на базата на това, Low Price, пак на базата на това, зомбитата ги изчистихме. И сега ще мине малко през Performance Max. Това е доста информация, между другото, за един семинар ми се струва, през много неща минаваме, така че ако имате интерес, може да направим още някой, които да разгледаме всяка една от тези теми по-отделно. Сега ще минем през Performance Max. Сега, основният проблем на Performance Max е това, че нямаме manual CPC, нямаме и негативи. И какво реално прави Performance Max? Всъщност тук пак сме разделили се презентацията на Performance Max за стартиране и Performance Max, нали, ако стартирате сега акаунта, и Performance Max на базата на данни. Performance Max има опция да се сетне така, че да пуска все още. Най-вероятно ще го махне това скоро време, но все още има опция да се пусне по начин, по който се появява само и единствено на Google Shopping. Даже и тази опция вече твърдят по-голяма част от експертите, че заради начина, по който се сетват пък видеята в YouTube автоматичните видеа през Google Ads,
се появява и в YouTube, но все още не е точно така. По-скоро се появява само в Google Shopping. Но и това, често казвам, е една много добра опция. Защото сега ще ви покажа един друг скрипт. Едно от нещата, които повечето хора не знаят за Performance Max, понеже се появява на тия всичките канали, е къде всъщност колко харчи. На Search, на Shopping, на Display, на Video и така нататък и така нататък. Колко точно харчи Аджиба на отделните канали и колко точно изкарват отделните канали. Защо Google не дава тая информация? Аз лично нямам обяснение за това нещо. Защо го правят? Защото са просто Google. Защото те определят правилата на играта и ние само играем по правилата на играта. В общи линии малко се държат като Боби Михайлов на чело на БФС. Няма други опции. И те са най-големите на пазара и си определят правилата. Нямаме го това като видимост. Обаче готиното е, че чрез скриптове можем да визуализираме до доста голяма точност всъщност къде се представяме по-добре. Защо го казвам това нещо във връзка с това дали да създаваме само шопинг кампании, а само Performance Max с шопинг фид, и който да таргетира само шопинг резултати. Защото от наши аудити на много акаунти, които използват вече Performance Max кампании, се оказва, че каналите им като Search, като Display, като YouTube им губят адски много пари. Просто те не се представят достатъчно добре на базата на техните маржове. Единственото нещо, което води по-голяма част от приходите на всеки един от, на всяка една от Performance Max кампаниите, която е e-commerce, е всъщност шопинг резултата. Така че едно от нещата, които все още правим, е да махаме, където има смисъл, е да махаме канали като Search Display и всички останали извън шопинг. Сега нещо, което тук трябва да отворя като скоба, е, че представянето на Performance Max основно зависи от обема на данни, които вкарвате в акаунта. Ако имаме акаунт, който има по-малко от 30 конверсии на месец, просто не пускайте Performance Max. За Lead Gen, сега това е отделна тема, но за Lead Gen аз лично не ползвам Performance Max. Освен ако нямате така наречения Offline Conversion Tracking, тотално различна тема вече, на който да разчитате. Тук говорим за e-commerce Performance Max. Генерално, наистина, ако нямате достатъчно данни в акаунта, не е хубаво да стартирате Performance Max. По-скоро, качеството на трафика, който ще донесете, ще е ниско. Та започваме с стартиране, с тези 4 отделни кампании за стартиране на Performance Max. Те са на базата нагоре-долу, това дали ще имате бранд и не бранд. Единственото нещо, което може да сложите като негатив на дадена Performance Max кампания и да работи окей, е вашия собствен бранд. Тоест все едно Теодор, както ако трябва да използваме същия пример. Може да си сложите Теодор като негатив или не. Може да сложите и други сайтове всъщност или друг тип брандове, но това е, няма да навлизаме сега в тези подробности. Това е сетъпа за Performance Max. Сега ще ви покажа в общи линии как ще направим една Performance Max кампания от нулата. Нещо, което трябва да имате предвид тук също така, е, че тези кампании ги сегментираме на базата на марджина. За марджина не ви трябва данни, клиента би трябвало да ви го каже. Ако имате нещо, което има 60% марж, е много по-добре и да речем, той има доста по-добра цена, отколкото и с доста по-висока цена. Да речем 500 лева и имате марж от 40-50%, това значи, че от 500 лева може да изкарвате 250. Давам просто като пример. Ако обаче с нисък марш и ниска цена, по-малко вероятно да изкарвате пари от този продукт. Разбира се, ще изкарвате по-малко пари и съответно стратегията ви трябва да бъде различна. Target Return on Ad Spend Bidding трябва да бъде различен. Ако на кампания 1 имаме Target Return on Ad Spend, който слагаме на 300% да речем, за да имаме адекватна възвръщаемост. На low margin и price най-вероятно трябва да сложим 500-600%, за да имаме revenue, profit от тези продукти. Защото в крайна сметка това е важното. Та сегментацията тук на кампаниите е абсолютно едно и също high and low margin и price в две отделни кампании. В две от тях ще имаме бранд, в две от тях няма да имаме бранд.
в общи линии това е сегментацията на Performance Max кампаниите. Как става Performance Max кампания, как прайминг е по следния начин. Плюсчето, нова кампания. Създаваме си Best Guidance, селектираме Performance Max и шопинг да селектирате, пак мога да създадете Performance Max между другото. Тук си селектираме да речем ето Merchant Center, ето сега ще създадем Performance Max. Bidding стратегиите или се, или се това е Maximize Conversions, това е Maximize Conversion Value. Ако селектирате Maximize Conversion Value, може да му сложите Target Return Ad Spend, колкото си искате. Принципно за стартиране е по-добре да бъде без Target Return Ad Spend, защото не знае, че е много по-трудно ще започнете да имате трафик към самата кампания. Но след няколко дни, в зависимост от трафика, може да са 3, може да са 5, може да са 10, е хубаво да сложите Target Return Ad Spend. Принципно е на базата на конверсии. Ако имате 30 конверсии, сложете Target Return Ad Spend. Конверсиите може да зададем колко да ни струва всяка една конверсия. Optimize Campaign for Acquiring New Customers. Това е ако искате конкретно нови клиенти да таргетирате. Ако имате лист с клиенти, които вече са купували от вас, Google автоматично може да ги изключи от това да ги таргетира в тези кампании. Принципно, като създаваме, това е доста, това е next level setup, който няма да ви бъде необходим за началото. Таргетираме да речем UK, езика няма голямо значение, той зависи от други неща. Ето тая опция сега е нещо, което Google интродюснаха преди няколко месеца и това е буквално DSA на базата на продуктовия ви feed. Тоест, тая опция взима всичките ви URL-и. Надявам се да знаете какво е DSA, Dynamic Search Ads. Това са рекламите, които се появят на базата на сайта ви. Тоест, ако в сайта ви пише Tom Ford Black Orchid и сте си пуснали DSA-а, Google ще направи автоматично една реклама с автоматични headline и description line, които вие сте задали и ще изпрати трафика на тази страница, на която ако някой потърси Tom Ford Black Orchid, Google ще направи рекламата и ще изпрати на страницата, която пише Tom Ford Black Orchid. Това е в общи линии, само че тук е на базата на продуктовия ви feed. На базата на продуктовия ви feed, да речем, в него имате item, който е Tom Ford Black Orchid и имате URL към него, Google може да направи и search резултат през Performance Max. Ако не искаме да имаме search, това нещо го махаме. Ако искаме да е само шопинг тая кампания. Те неща няма значение. Ето тук е Brand Exclusion листа. Тук може да си ексклюдем, който си искаме принципно собствения си бранд или някои други определени брандове и tracking сетинги, schedules и така нататък. Това нещо не ни трябва за сега. Asset групата, да речем пак ще кръстим All Products, защото ще таргетираме всички продукти. Тук вече ви дава опция да си ги сегментирате или не. Но едно нещо, което аз съм забелязал от практическа гледна точка, ако тръгна да сегментирам нещо тук, Performance Max кампанията фейлва, ако искате да направите само шопинг. Така че сегментацията трябва да направите след като вече сте пуснали кампанията. Лично се бъгва, да речем, за мен. Триете абсолютно всичко, което е тук, ако искате да създадете Performance Max само на... Не трябва да имате URL-и, изображения, логота, видео, хедлайни, дълги хедлайни, никакви дескрипшени, никакъв бранд, нищо не трябва да имате тук, за да може да се появявате само на шопинг. Опцията за таргетиране на Performance Max не ни е приоритет в момента. Нито один сегментите, нито сръч тимовете ще имаме време да ги изговорим на този семинар. Цъкаме Next. Тук може да си сетнем бюджет колкото ние искаме. Next. Ще почакаме малко. Принципно тук, ако сме селектирали нещо друго в Performance Max кампанията, фейлва и не може да си публичнем кампанията. Но след като си публичнем кампанията, вече от тук насетне, това ни е asset групата, която сме създали. В листинг групата, което е реално като продукт група, просто са го кръстили по друг начин, може да си селектираме кои айтеми всъщност имаме, искаме да бъдат тук
И ето, сега ще изберем примерно само един бранд. Ето този бранд, пример. И сега вече таргетираме само тези продукти от тук. Но не контролираме CPC-то, защото това са само Smart Bidding стратегии. Това е Performance Max кампанията в общи линии. И сега навлизаме в, може би, последната фаза и тук ще покажа едно-две неща и приключваме, защото доста го натоварихме това семинар. Как се развият Performance Max кампаниите, когато имате данните. Сега този конкретен акаунт има в момента 36 Performance Max кампании. Има хора, които ще ви кажат, че трябва да консолидирате всичко в няколко Performance Max кампании, защото колкото повече данни имате, толкова по-добре. Само че данните са на account level. Те не са толкова много на campaign level, колкото са на account level. За Performance Max и Smart Bidding алгоритъма си бачкате на account level достатъчно добре. И идеята е да имате достатъчно контрол върху това, което правите. Сега, сегментацията на тези кампании, всичките, които сме направили, е, ще ви покажа една кампания, какъв инсайт реално ние имаме и колко данни имаме. Ако гледаме, основният проблем на това нещо е, че никъде не може да видите Search Terms, освен ето тук. Евентуално на какво сме се показали. Ама кое е точно от тия, никой не знае. Кое колко е донесло също. Другото, което имаме като информация, е на базата на продуктите. Да речем, колко от кой продукт колко е харчил, колко е донесъл и така нататък. Това е информация, с която може да се борави, само че в зависимост от големината на акаунта е доста сложно да се направи. И затова, нали, основното нещо, което пак нямаме в тази Performance Max кампания, е да разбереме колко от този целия спенд се е появявал на... колко от този целия спенд се е появявал на Google Search, на Google Shopping или така нататък. И затова би ви показвам следния скрипт. Може би само за него ще имаме време, но то е добра начална точка. Оставил съм ви го ето тук, мога да си го копирате директно след това. Price Labelizer-а също го има най-отдолу в този шиит. Ето... Всъщност аз имам меню. Ето Price Labelizer. Ще имаме възможност да имплементираме само този скрипт, който ще ни визуализира голяма част от нещата. Сега, скрипт се имплементира по супер лесен начин. И защо имплементираме сега този скрипт? Това е за да знаем къде по дяволите харчат тия Performance Max кампании. Това, което трябва да направите, е просто да им следвате инструкциите. Копирате си ги, отивате на Tools and Settings, Scripts и от тук започва създаването на един скрипт. Добавил съм ви също така няколко линка за скриптовете, за които ще говорим след малко. Преди да продължим и всъщност искате ли да продължим още малко с Performance Max, може да отговорите в слайдо, ако все още има някой на този семинар. Или искате да продължим малко повече с Performance Max или да говорим за скриптовете? Или за скриптовете да си направим отделен семинар, както кажете. Ако някой изрази желание, ще се съобразя с него. Защото скриптовете са вече малко по-индеп неща. Окей, не виждам никой да изразява желание. Така че продължаваме натам. Скриптовете за Performance Max само ще завършим. За да имате добър Performance Max, трябва да имате данни. Трябва да имате достатъчно бюджет, трябва да имате достатъчно данни на конверсиите и след това оптимизацията се случва на базата на тези данни. Проблема е, че Performance Max не ви ги дава. Е така от нищото тези данни и затова, за да разбиете Performance Max на най-базовото нещо, което е къде всъщност се показва, използвате ей този скрипт, който сега ще инсталираме, който се инсталира пак Tools and Settings, Scripts, плюс чето New Script. Цъкаме и какво правим след това?
Тук е доста разнопосочно, може да споменем и скриптовете, по-скоро за PMax. Ще имаме някаква Q&A сесия, така че... Oh, could not create script this time. Добре. Всичко живо, в момента цъка Black Friday офертите, че утре повечето трябва да стартират. Добре. Този скрипт го имам инсталиран в общи линии, така че представете си, че сега сме... Я да видя само кой е... Дали е този? Това ще бъде един доста по-сложен скрипт, който няма да имаме време сега да разгледаме. За да разберете малко повече Performance Max, просто ще ви покажа този скрипт. След това ще се върнем на Performance Max. Виждам, че има още хора, които искат да видят Performance Max. Цялото това нещо... Да видим този скрипт. Може би е този. Да. Това не е скрипт. Та в общи линии това, което сме направили, е просто да копираме цялото това нещо. И да го пейснем ето тук. Нищо друго. Аз абсолютно нищо друго не съм направил. Затова единственото, което... Ето това е version 28. 28 версия в общи линии. Той има и по-нови версии, които вече са платени. Някой друг път мога да ви покажа. Но това не е скрипт. Единственото нещо, което трябва да направим на базата на този скрипт, ще го видите ето тук. Тук ви дава един URL, който като заредите... Сега вече и това не мога да отворим. Трябва да копирате в общи линии самата... Дава ви опция да копирате самия скрипт. Или шита, който е свързан с скрипт. Това е ето този шит. И след това да си го преименувате и слагате ето тук вашето ID на вашия скрипт. Малко по-сложно стана, отколкото би трябвало. Може би ще го покажа сега, ако ми заради възможността, как всъщност става за някой елементарен скрипт. Това е единството нещо, което променяте. Избирате си Zombie Days, дали искате да виждате така наречените Shopping ID-та, които не се показват. Колко дни назад и това е. Абсолютно нищо друго. След като го направите това нещо, просто трябва да... След като го направите това нещо и си именувате скрипта тук, като му цъкнете Run, ще ви помоли просто да авторизирате самия скрипт. Втори път цъкате Run и ви изкарва, почва да ви изкарва ето тези данни. Защо тези данни са важни? Това е може би най-базовия сплит на информация от Performance Max, когато го имате e-commerce Performance Max. Защото тук това, което виждаме е следното. Колко харчим на Search, колко харчим на Shopping, колко харчим на Search. И основният проблем тук е, че до голяма степен Shopping, с изключение на много отделни кампании, фейлва. Има много по-нисък ROAS, отколкото има шопинг. А ние, total spend-а ни на Search, би бил, това е за 30 дни винаги, last 30 days data, около 8000 паунда. 8000 паунда, ако си спестим, няма да е зле. Защото също така, тези 8000 паунда, те не просто са един път минус, а понеже имат много ниска възвръщаемост, продаваме продукти на загуба. С изключение на много малко кампании от тези. Това е сплита на Performance Max. И от тук насетне, това е причината защо ние си направихме Performance Max преди малко само с Shopping Feed. Защото в много малко акаунти
има кампании, които се, на Performance Max кампании, които се представят окей на Search, на видео и на дисплей. Много са малко тези кампании. Този скрипт, между другото, можете да го ползвате и в българския пазар. Без да имате шопинг резултат. Няма да е идеален, но може да го ползвате в BG пазара. Ще ви покажа колко харчите на Search, на YouTube и на, и на дисплей. Но до голяма степен се базира на шопинг данни, защото от този семинар си говорим основно за шопинг. Всъщност. Това е една от оптимизациите, които правим на Performance Max. Тоест, ако правите Performance Max за e-commerce акаунти, продавате продукти, стартирайте го без абсолютно нищо по начина, по който го сетахме току-що. Само на шопинг, на нищо друго. Ако имате малък бюджет и така нататък, искате смарт шопинг тип кампания, това ви е опцията за Performance Max. Сега, от гледна точка на скриптовете, тук сме заложили, тук съм ви извадил един от най-готините скриптове с тяхното обяснение във всеки един от LinkedIn, LinkedIn резултатите. Аз лично не съм цъкал, не съм писал скриптове, защото просто не ми разбира толкова главата, а и е ненужно. Има доста по-интелигентни от мен хора, които да вземат да го направят това нещо. Тук съм ви дал те, които аз използвам най-често в акаунтите си. Да ги разгледате и да видите кое ви е по-интересно. Друго нещо, което бих казал е, това също го има, това е един от най-готините пичове, който дава най-много на комьюнитите от гледна точка на скриптове, се казва Mike Rhodes. Mike Rhodes е написал ето този скрипт, Mike Rhodes PMax Performance. Написал и още доста скриптове, но този примерно е един от основните, които аз използвам. Тук съм ви сложил LinkedIn профила му, доста готин пич, може да го последвате. И Mike Rhodes е създал и е тая игра през ChatGPT, да ви обясни какво са скриптовете. Най-вероятно ще го направи по-добре от мене. Препоръчвам ви да го разцъкате, интересно. Другото, което вече като advanced съм сетнал е да използвате ChatGPT, за да си създадете собствен скрипт. Справя се достатъчно добре. Проблема е единствено, че трябва да му оптимизирате библиотеката. Защото, понеже ChatGPT все още не е live update, някои от имената, които би използвал в скриптове, просто не са същите, които Google вече използва. Така че, за да сте максимално up-to-date, сложил съм ви това в линковете, което е готова оптимизирана версия на ChatGPT за билдване на скриптове. Пишете си за какво ви трябва скрипт и това може да ви го напише, да речем, какво тествах аз. Тествах примерно да ми направи скрипт, това е, в общи линии го помолих да ми направи скрипт, в който взима всяка една ключова дума, на която аз активно бидвам в акаунта си, т.е. имам като ключова дума в акаунта и да я изключи от DSA кампаниите ми. За да могат DSA кампаниите ми да са само единствено да търсят нови ключови думи, които не са ми в акаунта. Като скаутове за нови ключови думи. И написах му най-елементарния промпт и този скрипт го извади за около 3 минути. Без абсолютно никакъв проблем. Може да тествате подобен тип неща. Тествайте ги, много важно, в контролирана среда. Гледайте да не го правите в акаунти, които може да се обърка нещо. В общи линии, само ще минем през ето тези useful links, преди да минем през една Q&A сесия, че вече стана никое време. Тук съм ви дал едни от най-интересните неща за скриптове, които има. Основно съм се фокусирал върху скриптове и върху хората, които пишат за тях. Flowboost е компанията, която разработва един друг скрипт, който трябваше да покажем. Price Labelizer всъщност е техен. Те имат още един, който е Performance Labelizer. Тук има библиотеката. Под този линк тук за Bill имате как се инсталират скриптове. Как се инсталира един конкретен скрипт, но повечето скриптове в случая може да следвате това нещо. Може да ползвате и този линк тук, който е зададен. Mike Rhodes, това е официалният Circle сайт на Mike Rhodes, където има доста информация. Част от нещата са платени, имайте предвид. Този тип, Нилс Ройманс, или както му се произнася името, също пише скриптове. Може да го прегледате. Тези двете неща са играта за скриптовете, плюс всъщност да си пишете скриптове сами. Smart E-commerce е статията, която е за сегментацията на
сегментацията, която е на шопинг кампаниите или така наречения query sculpting. Тук съм оставил таксономията на отделните тайтели. Тея хора ви препоръчвам да ги последвате в LinkedIn. Супер много интересна информация Google Tips дават. И тук съм оставил 3 скрипта, които можете да си тествате, когато искате. MicroAuth скрипта, който ви показах. Price Labelizer, който е този, на базата на средната ви цена. И само за да ви покажа другия скрипт, за секунда, ще ви покажа така наречения Item Labelizer, който, до който не успяхме да стигнем, който е малко по-сложен. Той е на базата на Performance. Тоест, как точно се представя всеки един от продуктите ви. И ето, може да видим, че имаме 261 продукта, от които ни идва огромна част от ревенюто в последните 30 дни. И те имат значително по-добър return on ad spend. Още 1600, които са доста близо до индекса, който сме задали, който за този акаунт мисля, че е около 800%. Тези, които или 750, тези, които са на индекса на return on ad spend 760, може да видите разликата в общи линии. И имаме адски много продукти, на които очевидно харчим, обаче те по-скоро не се представят никак добре. В сравнение с тея, ето, ние имаме всичко на всичко, 2200 продукта от 28 000, които ни носят 90% и повече от приходите. Което, принципно, винаги е парето правилото. Винаги в големи акаунти си действа парето правилото. Това е Item Labelizer, който също е в този файл и презентацията ви оставям. Ако искате да разгърнем някои от тези теми, понеже някои от тях само ги засегнахме, може да пишете на SoftUni да си направим още един семинар. И сега единството нещо, което бих казал е, ако някой има някакви въпроси от тая голяма мъркотевица, която направихме с изключително много данни, които не знам колко ви бяха полезни, и информация, която не знам колко ви е била полезна, имате ли някакви въпроси? Аз ще рефрешна един път това слайдо и ще изчакам няколко минути, ако има въпроси. Не се притеснявайте, може да питате, ако нещо не сте разбрали, просто сега е момента да зададете въпроса. Ако нещо не съм го комуникирал както трябва, също може да кажете какво не е комуникирано както трябва. Принципно, ако това беше в зала, може би малко по-лесно ще се случат нещата, но не е. Някои от тези неща също така са доста по-индепт като знание, което би трябвало да знаете. За кратки периоди използвате ли PMAX? Дефинирайте кратки периоди. По 30 дни не. По best practice от Google, learning curve на един performance max е 30 дни. И имаме така наречения consolidation phase, който е още 15 дни. Тоест 45 дни. Всичко под това не е препоръчително. Но тук вече зависи от данните. Ако имате акаунт, на който просто имате адски много данни, много данни, може да използвате и за кратко време Performance Max. Да речем, имате акаунт, който сте ръмвали години и имате много данни просто на базата на конверсиите и за и генерално за своите потребители, може буквално да пуснете Performance Max само за Black Friday офертата си. Не е най-добрата опция, но може да го направите. Кратки кампании като черен петък. Може. Принципно, по-препоръчителната опция, когато се прави такова нещо, е самите Performance Max кампании, които си вървят генерално, ако имате такива, се разделят на няколко asset групи. Едната asset група ви е така наречения Always On, тя винаги си върви, дори без промоция, тя няма намаление. И имате една asset група, която пускате само по време на промоции.
но самата кампания продължава да трупа learning. И когато имате промоция, си пускате asset групата, която ви е за промоция. Това е по-препоръчителния вариант. Ако обаче имате акаунт, който има малко данни, къса Performance Max кампания просто ще се изгуби. Най-вероятно нищо няма да направи. По-вероятно е да не направи нищо, доколкото да направи нещо, ако нямате данни на акаунта. Пак говорим абсолютния минимум, който аз бих използвал, нали казва 30 конверсии за 30 дни, аз бих казал 100 за 30 дни. Е по-окей. Asset групата на Performance Max, може би ако е интересно. Сега ще влезем в един Performance Max, за да ви покажа какво имам предвид. Ето да речем това Performance Max, сега ще видите. Реално, asset групите са като ad групи. С малко по-различна идея, нямаме време сега да минем през тях. Това ни е основната asset група, която има и така наречените audience сигнали, глупости, албала. Това е една тестова, която има определени продукти, които тестваме. Това е broad targeting, който тества без абсолютно никакъв таргетинг. Буквално нула таргетинг, да видим дали ще се представя окей. Okay. Това ни е промо групата, която пускаме само по край Black Friday. Подготвили сме си и Black Friday. Отделни asset групи, които ще стартираме, когато им дойде времето. Готиното едно хубаво нещо направиха тия от Google и това е, че преди Performance Max можеше да го виждате само така. Без никакви данни по отделните asset групи. Сега, слава богу, поне дадоха е тая опция тук, да може да видите всяка една отделна asset група как се става. Black Friday не сме го пуснали. Broad таргетинга в момента ни носи огромно ревеню. Това е нещо, което стартирахме наскоро. Доста ревеню за доста сносен return on ad spend. Broad промото, разбира се, той е имало много по-добър return on ad spend, защото просто било на промоция. И другите две, които имат audience targeting, забележете, най-смешното е, че тези, в които сме се старали да направим, да кажем, това са ни хората, които искаме да таргетираме. Те ходят тук, те търсят това, те правят това, те имат по-ниска възвръщаемост, отколкото broad таргетинга. Причината за това е, че алгоритъмът очевидно бачка до известна степен, ако има достатъчно данни. Може да бачка. Кой е най-добрият подход според вас за аудитиране и ревизия на Performance Max кампании? Презентацията беше супер, благодаря. Ами презентацията беше малко хаотична. Аз ви благодаря, че някой остана от час и половина на нея. Най-добрият подход според вас за аудитиране и ревизия на Performance Max кампании? Говорим за e-commerce Performance Max кампании. Нещото, което ви различава от всеки един друг, който може да прави нещо за тия Performance Max кампании, е да покажете повече данни за тези Performance Max кампании. Ако трябва да правите одит на една Performance Max кампания и извадите този скрипт и кажете на хората, бе, вие знаете ли, че сте изхарчили 8000 паунда за много по-ниска средна възвръщаемост на Search, отколкото на Shopping, и после им кажете, абе, пичове, вие знаете ли, че средно, между другото, много по-добре ви се представят тия продукти, отколкото тия и еди какво си, е тогава печелите по точки. Всичко останало, което аз съм гледал, дали ще имате audience targeting и така нататък или няма да имате, дали ще имате достатъчно асети в тях или няма да имате, какви ще ви бъдат хедлайните и така нататък, много малко, разбира се, те са добри практики, може да ги разглеждате, но основните неща са базовите. Къде ви се показва тази Performance Max кампания? Дисплей, видео, Gmail, Shopping или Search. Кое как се представя, дали някъде не губите пари. И всъщност, говорим за e-commerce кампании, и всъщност, кои са айтемите, на които трябва да бутате през тия Performance Max кампании. Защото, ето на този акаунт, 26 000 ни губят пари. Всъщност, не на нас, на клиента. Те, ако бях и наши, ще да е хубаво, ма не са. Някакви други въпроси? Много благодаря на всички, които останаха час 40 минути на този семинар.
очаквах да свършим по-бързо или може би да бъдем по да минем по-систематично през нещата. Ама деца вика, за първи път ми беше, следващия път ще си взема поука, по-малко неща да има в семинара и да може да им обърнем по-голямо внимание. Тези презентацията и файла, който ви показах с линковете, ще бъдат, надявам се, достъпни през страницата на семинара. Може да си ги свалите и да ги разгледате тези неща. Добре, ами благодаря на всички. Мисля с това да приключим. Модератора да каже дали е окей с това нещо. Приемаме, че това е знак за съгласие. Благодаря ви, мили хора, още един път. Надявам се, не съм ви досадил и желая ви успехи в развитието ви като експерти в дигиталния маркетинг свят и Google Ads или Facebook или където сте избрали да се развивате. Softoon е едно добро място да започнете. Има още много неща, разбира се, които могат да се учат, но всяко нещо с времето си. Благодаря пак и приятна вечер ви желая на всички.